c'è che stanno secondo gruppo. Не се заблуждавайте, че дядо Коледа няма чувал. Стихче! Аз имам! Айди! Кой първи? Стани, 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 излез това. Как си казваш? Здравко! Здравко! Лапи ме! Айди, здравко! Викам Вона беше мора, Коледа е до ден мора. Мили хора, ясърнете, скъпи гости, пошнете, скъпи гости, комодари, дарете ги солдари, оскравайте. Кой с парица, пагерчо с надрилица. Браво! Ей, браво! Браво! Кой друг? Я признай ли си, че Айде, си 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 да каташ и да си. Разък и дървеса, аз подарък съм дървес. Ох и зелен тарелка, а със зая пара зърк. Лежа шоколад и книжка, има се добрата мишка. Кусът мед, букан, забава ви мецан. Кумариса е първа хабарица, тях надарам църкалица. Еш, ешко с ябълки и круши, кунча лоча с батуши. Свърка без дара става, крадва и ме заслужава. А ръпците от гората ще ги взема с шинак, както по обичай са, ще ми бъдат пролетари. Браво! Как стаж? Айде, някой друг няма да? Надя! Надя! Айде, давай! Давай, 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 ти са! Чакай, Надя, ти са! Айде, Надя, къде е Надя? Ето, ето. Айде, Надя. Но преди да падне мрака, долетя крадлива с мрака. С крак се спуснем по стрехата и от крана и ме опака. Браво! Браво, браво! Браво, браво. Аз гърба също! Време ли е за подаръци? Да! Кой иска подаръци най-много? Не бъд чувам! Още по-силно! Айде, време за подаръци! Айде, опа, Надя! Ами, книжанките ще асистират. Айде, Здравко! Кой е най-здравя? Ти ли си Здравко? Айде, на Коледа да Здравко? Да си ми здрав. Галина! Тя е на Олимпиада. Ето, дайте го. Браво, да успех на Олимпиада. Костатин? Коци? Айде, моето момче. Дайте си са Коледа. Божо, Бозарчо. Айде, моето момче. Айде, казваш за този. Айде, вали, вали. Вали, вали, че са Коледа. Айде. Живи здрав! Кашет, Тошко, къде е? Айде, Тошко. Айде, моето момче. Ста Коледа, живи здрав. Стю? Айде, Стюрчо. Ста Коледа, живи здрав. Васко. Васко. Айде, Васи, дай джак по-тан. Ста Коледа. Натка. Натки. А, Надя. Побреш. Ето че. Ста Коледа е. Ста Коледа е. Данка. Данка. Заповядай, Данки. Къде са Данки? Обани. Данки. Анка. Анко. Анке. Чакай, чакай. Анко.
С на Коледанко. Извинявай, че те върк минуто. Подарите. Ма по-сум, по-сум. Ай, коце. Иван. Голям му се. Натка. Thank you.
Наташа? Донка? Една коледна песничка, знаете ли? Да. Ай, да, кой ще даде тон? Давай. Давай, давай. Не интересувам се. Ай, давай. Ай, да се. Ай, кой е най-смел от всички? Ти нямаш, не? Да ви е сладко. Те някои са спотници даже. Да. Заповядай, да те е сладко. Кой няма? Някой от вас? Да, момиче. Ага. Де, де? Чакайте, напред, да имам много вас и аз да се имам това. Вече закрива поне 5 деца. Айде, аз кликам. Първо е дед кликнал дълго. Миташки, мите, ай тук не можеш да снимам, ще ти ще видява хората. Платко е.
Всичко задява. Ще преместите ли малко така да се хвани? Ай, миличка. Ако искаш да изправи паш, да се виждаш. Ма много сте хубави, дайте най-хубавите усмивки. Дичо, се смей се, дай. Дичо. Виждаш ли? Удури сте. Да бъдете живи и здрави. Щастливи ли сте, деца? Сега ще разглеждате подаръци, а? Айде да слушате тази година, че до година ще има повече. Да, да внимавате в училище. Кой има двойки? Никой? Никой. А кой има шестици? Браво! Браво! А това момичето на каква олимпиада? Браво. Кой клас е? Вчера имаха по математика, днес е на фотография. Браво, браво. Да се научите и да се изучите, защото да знаете знанието е пътя. Иначе... Какво ще пожелаете ви на гости и на дядо Коми? Живи и здрави, да. Вече ви прави. Пак аз ви пожелавам да сте живи и здрави, големи да пораснете и умни да станете. И хора да станете най-вече. И учете колкото му е повече, за да може да изпреварите другите, които ни учат и да се оправите по-добре в живота. Защото учението отваря врати, отваря очи и проправя път. Най-важното нещо в живота. Няма значение какъв старт сте започнали, важно е кой ще завърши на финала и на кое място. Така че важно, за мен най-важно е да учите здраво и да станете интелигентни хора, за да може да се развити в живота и в обществото и постигнете висок статус. Желавам ви го изцяло и съм сигурен, че ще успеете да го направите, защото виждам, че сте мотивирани. Да изпратим дядо Коледа. Ние да си ходим, пък вие да си разглеждате подаръците, да много ви харесва. Да. Че има ти сега в момента работа. А дядо Коледа има още работа. Да, има още много работа, да. Какво ще му кажеш? Чао и пак да дойдеш. Чао! Чао! Довиждане! Довиждане? Точно така, не чао, довиждане. Съберим пак. Айде, деца, довиждане. Айде, оставим да са месец подаръци. Много по стана видео. Мислете тогава за игри, какво да направим тази година? Ще ви направим много готини състезания. Просто учете да танцувате и да измислете по един хубав танц. Аз съм учих вече задно. Задно? Добре. Значи имаме танци, така че мислете да стани мъка нещо. Ние винаги играем брейк. Да, винаги. Да, брейк ще играем. А народни, някой ще научи ли народни танци? Компютър, само да кажа. Добре. Вижте, си повтичи. Значи, готови сме за купона. Ще ни водихме, да. На Марс. Айде весело. Има пари, които са дарени от Христо, който сте говорили. Айде, чао-чао. Той каза, че януари... Айде, чао-чао, до година пак ще се видим. Ще ги донесе, така че има още. За компютрите там, за оператор Питер, ако има нужда. Така че ще ги дадем на Христо, той ще понесе нещата. Добре. Ими, тъжки. Чао. Айде. Чао, чао. Чао, бе. Чао. Чао. Чао, до утре. До утре. Разбира се. Не бихме чакайте на... Тя много се ми избива. Маска, който е. Не, отиде.
godi, da vodi. Kako se nekako? Da, da. Надявам се да я по-добре. И аз. Когато ти каза, че я харесва. Тя се къде. Добре. Ай, мерси му.